Уважаеми приятели, можем да усетим ветровете на воинствеността да духат през Европа, докато континентът повдига призрака на война с Русия. Скоро Европейската комисия представи серия от мерки за укрепване на отбраната на държавите членки на Европейския съюз, най-вече чрез плана Rearm Europe. Планът, който беше одобрен от извънредния Европейски съвет на 6 март 2025, за цел да мобилизира 800 милиарда евро за отбранителните способности на Европейския съюз. Той включва пренасочване на публични средства, но не само. Включва използване на публични спестявания. Както беше обявено на 17 март 2025, тази стратегия има за цел да се здобие с около 10 милиарда евро от европейските банкови депозити и да ги пренасочи към оръжейната промишленост и политиките за обществена отбрана. Друг европейски пример – Валери Айер, френски евродепутат и лидер на групата Обнови Европа в Европейския парламент, наскоро заяви, че стария континент преживява момент на гравитация, вероятно невиждан от Втората световна война насам. Кой е виновникът? Войната в Украйна и екзистенциалната заплаха, която Русия представлява за демокрацията и европейския ред. Да се справят с тази заплаха, тя и други европейски политици искат да мобилизират спестяванията на европейците, за да финансират това колективно усилие в оръжейната индустрия. В средата на март редица френски политически фигури се обявиха подкрепа на мобилизирането на частните спестявания за превъоръжаване на страната пред лицето на руската заплаха. 13 март френски министър на икономиката Ерик Ломбард се изказа в подкрепа на тази мярка пред френски сенатори. В това време не е имало въпрос за създаване на специална спестовна сметка, а по-скоро за насочване към целия капитал, спестен от населението. Въпреки това, изправен пред широко разпространената критика, Ерик Ломбард се отдръпна в четвъртък 20 март и обяви създаването на фонд от 450 милиона евро, управляван от BPI France и отворен за индивидуални инвеститори, желаящи да допринесат за националните усилия за превъоръжаване, като станат непреки акционери. Минималната сума, която ще бъде инвестирана в този фонд, ще бъде 500 евро с максимална първоначална инвестиция, която може да бъде няколко хиляди евро. След като бъдат инвестирани, тези безопасни средства ще бъдат замразени за поне 5 години. Същата военна риторика се наблюдава и в Германия. Преди да напусне поста си, Олаф Шолц говори пред Бундестага за историческия поврат, пред който Германия е изправена в момента. Той обеща да се справи с него, като инвестира в мащабно превъоръжаване на германската армия Бундесвера. Най-вероятният бъдещ германски канцлер Фридрих Мерц получи глас в германския парламент за харчене на 1 милиард евро за превъоръжаване на страната. С прецедентен разход в страна, която отдавна е делегирала собствената си национална отбрана на НАТО и Съединените щати. Всички тези европейски инвестиции са представени като безопасни и печеливши инвестиции, според Валери Хайер. Както обаче ни показва историята, тези инвестиции са точно обратното. Обществото е възникнало от делата на мира, а същността на обществото е миротворчеството. Мирът, а не войната, е бащата на всички неща. Само икономическите действия са създали богатството около нас, а трудът, а не оръжейната професия, носи щастие. Мирът изгражда, войната разрушава. В исторически план, инвестирането във военни облигации и фондове винаги е означавало поемане на риск от залагане на грешния кон. Този залог е можел да доведе до фалит на кредиторите на победената държава. Такъв беше случаят в Германия с невъзможното изплащане на военните облигации след 1918. Тези облигации са станали безполезни, защото репарациите, изисквани от Версалския договор и хиперинфлацията на Ваймарската република, са направили изплащането им невъзможно. Обратно, ако държавата победи, изплащането на тези често огромни заеми може да отнеме години, разорявайки кредитора чрез парична инфлация и финансови репресии, въведени след конфликта, за да се заличат дълговете на държавата. Това се случи в Съединените щати след 1945 година, когато бяха изплатени облигациите за победа. След военната политика на финансови репресии поддържаше ниски лихвени проценти и висока инфлация на долара, което доведе до постепенен спад в стойността на валутата. Изплащането на заемите, покупателната способност на кредиторите намаля в годините след края на войната. По-сериозно от разрухата на кредиторите е разрухата на обществото. Тези инвестиции отклоняват капитала от истински продуктивни алтернативи, които всъщност подобряват условията на живот,
на хората, те забавят прогреса, като отклоняват капитал, ресурси, труд и пари към тези отбранителни индустрии. Те разбират, че краткосрочният просперитет, предлаган от индустрията на разрушението, е само илюзия и идва за сметка на дългосрочния просперитет на обществото като цяло. Всяко милитаризирано, шовинистично, воинствено общество само ще изостане още повече по пътя към прогреса и подобрените условия на живот, осъществени чрез възможно най-доброто разпределение на капитала, производствената структура на самото общество. Както пише икономистът Фредерик Бастия, войната е илюзия за богатство. Тя създава видима икономическа активност, оръжейната индустрия, но винаги за сметка на невидимото, т.е. пропуснати възможности и отложени разходи. Войната никога не е изход от криза, а най-висшата криза, пред която може да се изправи едно общество. Накратко, воинствените подстрекатели от всяка вид, развълнувани от идеята да се облагодетелстват финансово от евентуална война, в крайна сметка не разбират нищо от икономика или история. Още по-лошо в случая е, че те не разбират нищо и от война. За сега от мен, приятели. До скоро.